И здравейте хора, нещо тук умрях. О, ето, със съм зомби. Не, да. С Митето играем това, кажи го. Зомби сървър на CS 1.6, да. О, бягай. Замразиха ме. И то сървър е фаст, ама ако искате IP, пишете там в коментарите, ще ви кажа. Бягай. Преба ми се фрапса и с нея бандика. Утре аз си преинсталирам Windows-а и утре ще си го изтегля, че се бъгва. Не мога да си изтегля нищо. И хубавото е, че ми се оправи YouTube и ще почна да качвам и в YouTube, ако не ме домързи. И ако има гледания и в YouTube ще качвам, нали Мите? Да. Пази се, де. Гледай го, заради тебе станах зомби. Защо заради мене? О, за тебе. Ела тук гадина. Той пак падна. Бързо. То зомби сервер ни е любим с Митето, играе много. Нали? Да, бе. Пай се. И нали, ако искате да играете с нас, пишете там в коментарите, едва ли, защото вече не правя много гледания, защото спрях да качвам клипчета. Ей, човек съм! Бегай! Бързо. О, знам къде си, ето видях, аз съм зомби. Не! Махи се! Това бил човек. Това бил човек, паднах. Аре стига ме стрелях в тебе, не съм за вас. Умрях. Бързо. Гадняли? Така се пише... Аз се пише Боби по пара дроби, той се пише 10 кила. Да бе, както винаги. А ти какво искал си да се напишеш 100, обаче ти е бъгнал едната 0, майката. Бъгнал ти едната 0, нещо такова и станал 10 ли какво? Не, мислех да се пише 100, ама не ме кефи. Разбираш, защото... Бегай, паля теб! Не си ти. What the fuck, почнах да губа. Не, Що съм с тази тъпа помпа? Защото си помпа, Джио. Гледай, пак ми излезе ще се караме. Спромно тук се кача. Че и аз се кача. Какво е това? И да знаете тук на 20 кръв. Кажи колко много амо тук се събира. По доста, аз имам 394. Ти колко имаш? Малко съм в момента. Ти имаш 500 и нещо сигурно. Да, не знам. Тук имам! Махай се! Къде си, бе? Нека педал тук, изчези, бе! Аре без цинизми, то ме е бутнал долу. Добре. Атака! Тук знаеш колко джетпаци има долу в дупката? Сега отивам на там. Заразихме. I believe I can fly. Къде отиваш, бе? Това ти ли си, къде те стрелям? Ето, скачам. Отивам при тебе. Чакай, че тук някакъв... Стай, аз съм за тебе, сега ще те убия. Пукай ме, аз няма да инфектирам спокойно. Пукай ме, искам да умра. Че няма ти се хващам вече на номерата, аз ти казвам. И аз се хващах на твоите. Виж ли колко е мазно и гадно и тъпо. Аз ще метна една бомбичка горе. Що не мятай? Дай ми една... Кое да натисна? Че са да има. Дай едно. Едно, айде. Това е дъс 2. Бременно, ледено момиче, с ледени пръсти, баба ти смърди. Не, пази. Бегай. Аре стига само говоря, Бегай. Стига, бе. Стига, те. Ти ще умра. Писам на те. Ще ръгам с нож. Не, няма. Виж човек също припятка. Изядоха ме. Нека те. Аз съм от зомбитата. И аз. Аз се скрия тук вътре в дупката. Горе! Я метни граната долу в иглото. Там са 5-6. Ще вземеш много амо. Да бе, да си схарчи амото за 5-6. Човека. Качвай се горе! Тихо! Не мога да се кача. Качих се. Добре.
Къде се качва? Сега ще става байни митър, кой ще направи байни митър? Стига с тази помпа, е. Ай, както виждате, не си купувам джетпаци, защото пеставам. Стява за гориво. Аре бе! Аре бе! Стига! О, сега ще умра. Survivor, не. Аз тук горе на егуто и ги пукам. Ти човек ли си? О, не. Не! Ако си ти! Махай се! Махай се! Махай се! Махай се! Умрех. Сега тебе ще гледам. Не, ти си зомби, не мога. Нека в деца пише монстър. Право. Един деца пише манго маняк. Какъв е това? Не знам. О, че си хапна шоколад. Милка с алпийско мляко. Тук някакъв говори и му се отваря устата. Тич. О, аз съм немисис! О, не, отде ми бе! Приготви се да те убия. Но ти не можеш, аз съм с 90 000 кръв. Аз съм с 50. О, видях един. Я не скача така, бед за мно. Мах са така. Ай, кой е зад мен? Не. Убих един. Чакай да го върнем тос. О, колко бързо се събира. Много бързо се събира. То ще умря! Убих един. Това е втори, де. Не мога да скача преди един тапак. Качвай се. Ела. Този беше мой да го убил. Ела, тук, ела. Ела те. Скач. Много е забавно. Да си такъв. Само всички бегат от тебе и ги е страх, разбираш ли? Ето, убих един. Вика ги е страх, вика от тебе, разбираш ли? Знаеш яко е? Аз съм сега отивам при тебе, ти къде си, бе? Там горе на онова, дето каширахме с тебе. Да, някакви видяхте! Бягай! Това ти ли си дед гона? Не, аз съм за тебе. Не, мах се! Много е яко. Махай се, бе, глупак! Аз бягам! Бягай, Димитре, бягай! Бягай! О, аз те стрелям отдалече, още по-добре. Кой ти стреляш, бе? Идвам. Къде идваш, бе? Ти не знаеш първо на първо къде съм, бе? Аз съм анонимен, бе. Къдино? Имам още 70 000 кръв. Ко каза, ко? 70. О, не, мах се! Махай се! Да, за те убия! Беги от то! То те уби. Ти да намеря, аз ти казвам. Маля колко бързо търча. Фиу, лета. Фиу. Аз те търсам, а ти си умрял. Аз нищо не знам, аз съм обикновен човек, сам се разбираш ли? Махай се така! Те викам телевизора. Гледай ще тъпите зомбита. Поручаш, бе? Шоколад. Ей, аз трябва да имам шоколад. Не, нямам. Да, имам, чакай. Къде чам папа? Тук съм. Аз съм бързо и... Няма ни един жив човек. Има, бе, те са горе, бе, горе, О, да. там. Сега се качвам. Ще ме отба мама. То всички избегаха! Аз дори не мога да се кача там. Идем, батко. Качи ме, батко. Качи ме, бе! Качи ме, ти казах! То бати тапака, бе. О, трепах единия, са и другия. Убихме. Май. Да. Опа.
Там ще седите гадини. Ти къде си? Там на полицайите на... Аз на полицайите. На терористите. Да, бе, да. Тебе стрелям. Стрелям ли по вас? Да. Да, аз съм толкова къде скача. Ела с мене, ела с мене. Аре де. Имаш и жетпак. Какъв жетпак, бе? Жетпак. Нямам. Ти сега ще ми използваш да скачиш от тука. Не. Аз полицай ли съм? Я виж. Не. Май. Я обърни се. Да. Ето. Да. Какъв съм? Полицай. Ма какъв герой? Грозен. Тоя с това. Бялата каска. Не. Еднакъв си. Качулка. Аре, закупи си джетпак да ходим и там. Защо? Така ще е яко. Аз пари не имам, той... Аз пари за хлеб не имам, той... Джет иска да... Зомбитата, бе. Така... Това има безкрайни патрони, бе. Забравих. Както виждате, да, имаме безкрайни патрони на оръжията. Аз знае, може да си пукаме вечно, така вечно може да си пукаме. Цел живот, така. Да, аз мога да направя сърчице, врач, или да си напиша името 10 кила. Я. То става, бе. Се качай там горе. Аз се доближи до него. Не. Какво става? Той си купи антидот. What the fuck? Мраза този антидот. Аз не. Разваля играта, разбираш, и разваля хубавата игра. Той джетпаците развалят играта. Не, това вече не развалят играта. Точно това разваля играта. Да, бе, да. По-готино джетпаци. Не, бе! Ма това къде метат гранати? Shut the fuck up, bitch! Махни, бе. Ти ли ще ми кажеш? Че зад мене да нямам някой, че... зомбитата ми. Пукай ги! Пукай! Че ще освета тук. Скайш, Димитри, скайш! Ти зомби ли си? Не. Яс. Нет. Аз ще всеки път зареждам като си взема това. Ружено, досторжена. Да, Митко е руснак. Не, бе, ще го Да, бе, не, аз съм... Само че знам, защото съм играл с руснаци. Разкари се, гюведже. И като почнат братче да говорят... Не, някак си псува. Не, инфектираха ме! Си купам антидот. Това е моят жетпак, бе! Педал. Разкари се, бе! Някой те пуцаше, нали? Не, некъв ми взе това. Разкари се! Това може жетпак да... Тихо. Дръпнах се. Купи си антидотите и какво стана, бе? Да, някой ме зарази отзад. Това е моя, бе! Вече не е твоя. Брей, колко много хора си убил. Много си добър, бе. Не. Иван Ганчов. Мръдни, бе, това е моя! Трябва да оцеляваш в зомби сървър, разбираш ли? Аз не съм, бе, аз съм зомби, веч. Глупак аз. Падна. Качи се, Димитри, качи се. Я спри, ако си ти, я скачай. Къде скачай? Това нека със златен калашник, нема си ти. Аз знаеш какво мисля да си купа златен калашник? Какво дойде при мен, кретен. Убиха ме. Бягай, Димитре, бягай! Ке скачам тук. Качи се. Стига си никъл, бе, човек. Инфектираха ме. Много мразя този зад. Ти пък какво прави зад мене? Джет. Бягай, златен калашник. Че